Тільки дурі без вестерна не узнаваємо. Казино. Та може би не так. Ти в мене мало. Моите хора определено се забавляват вътре. Аз си почивам навън, сред трофеите. Да ми идва малко повечко информацията. Събирам сили и енергия, но това, което се опитам да ви покажа, че е напълно възможно да се пътува по начина, по който аз го правя, с децата си. Така им изграждам и добри навици, да са по-близко до природата и независимо от това къде са, по-здравословна храна да си търсят. Тъй като виждате какво е тук, всичко е преработено от всякъде, преработена храна, пакетажи. Подарък. Добре, купихте ли си нещо? Мами? Да. Не, изгледаш само с подарък. No, I feel bad for them too. Oh. I mean, I was like touching a ram, and I was even talking to it. Oh, my dear. The spirit animal. Но ние тук сме много близо до Йеллоустоун и утре ще сме 4 дни. От утре започваме 4 дни на Йеллоустоун. Ще е много интензивно. Храната при нас се случва и ще се случва в движение, тъй като времето е ограничено. Имаме лист с нещата всеки ден да правим да ходим на определени места, но имаме и много време за пътуване. Т.е. не можем да си позволим да се откланяме много по план. Макар че по план ни бяха да минем през някои органични магазини. Първия ден това, което направихме, бяхме на органичната храна, която си носим от вкъщи. Буквално си изчистих хладилника и някои неща ги блендирах. Блендирах една зелена супа, направих картофки за децата и за моя мъж. И още какво направих? И взехме неща, които останаха в хладилника, някой друг дресинг, всичко това в хладилната чанта. И през граница минахме само с това, тъй като не ни провериха, само ни питаха дали носим храна и аз казах пакетажи. Тъй като нямаш право да внесеш плодове и зеленчуци. Знам само, че можеш да внесеш храна, която има етикет на нея, откъде е дошла. Но на мен не ми се занимаваше с по най-бързо, да нямам проблеми на митница или да се обяснявам много. Тъй като може да си им в бройката за... да не си им подозрителен, но да си им в бройката за статистика за проверка. И в това съм била. Нещата, които купих и бях приготвила, ако ми ги взема, да не съм в голяма загуба на органична храна или плодовете ми задължително имаха. Бях купила от Коско, по-наедро. Задължително имаха етикетче на тях. Тоест, те си беше техна храна. След което, след граница, намерихме един магазин, но ние нищо не пазарувахме оттам. Само разгледахме и набелязах, че може да се... Установих, че може да се намери органична. Плодове и зеленчуци, това визирам под органична храна. Иначе пакетажи навсякъде. Дори и органични пакетажи можеш да намериш. И целият ден бяхме на храната, която си носихме от вкъщи, в движение. След което... На следващия ден, какво бяхме днес, това не е следващия ден, всъщност днес не е следващия ден и сме само на плодове сутринта и сладолед, който е органичен сладолед. Децата бяха на сорбет, т.е. само без никакви мазнини. В нашия сладолед с мъжа ми имаше мака, мака кокос, значи грози сутринта, мака и кокос. Трябва да тръгвам. И за обяд ядохме чушки и ябълки. И още какво ядохме? Този рап беше с зеленчуци, имаше в него кълнове и ферментирала храна. Ферментирали зеленчуци. И след това какво? Парченце шоколад, тъмен шоколад, който си носим. Друго какво ядохме? Това е, дори не сме пили нищо, тъй като на наш чай ни свърши още първия ден. И не сме си свалили нещата от багажа, за да си направим чай и други неща. Но за утре ще сме се подготвени, ще споделям с вас. Това е моето сега. Кончетите са вътре. Това са шатали. Още един шатъл. Мен
най-интересното е, че ние попадаме тук на добро място за слънчевото затъмнение. Ще имаме и слънчево затъмнение утре. А и въздухът е толкова чист тук. Откъдето идваме от Мисула с пожарите. От всякъде се подават животни. Навсякъде е бургери. Има зайче. Вау! Какво ли ще има тук на пазара? Сега ще влезем да видим. Cheese, spices and ice cream. И тук можеш да намериш органичен джанк. И увесени ядки, органични. Органичен джанк. Мамо? Ще оцелеем. Добре, мами. Майкъл Фелпс. Да, пример. Има райс? Този джанк можем да намерим. Суп. И тук виждам органични храни. Тоест, ако не свършат плодовете и зеленчуците, няма проблем. Това какво е? Nature's Belly Ranch. Има органични зеленчуци. Искам да ви покажа колко е малък щанда. И сме само ние и китайци. На него. Ние имаме органични храни, могат да се намерят. И даже в кутии можеш лесно да си забъркаш салата. Виж, има органични неща. Даже има неща, които са локално. Ние сме наистина in the middle of nowhere. И можеш да намериш органични something, нещо за деца. Тъй като аз нямам вече бебета и не съм спирала на такова място да намериш органични неща. И органични пюрета. Ние виж, мамо, дори тук можеш да намериш органични пюрета. Прели и така си прекарват през нощта. Каравани с хора, които си спънят си през нощта. Си се паркирали. Са кабини. Кабини. Хитят. Отоплени. Интересна скала. Мала. Стигнахме до нашето хотелче. Тони. Любители на животни? Коя книга четеш? I'm looking for something on bears or deers. Така ли, мамо? Ще ми покажеш ли? Няма магазин, от който да не излезем и да не излезем с книга за животни. Wait a minute, there's something on deers. Just start off looking. Oh, never mind. Those are not the heroes. Малене вода. Виж, мамо, вегетарианската мечка. Джелни, който сега ще си напълним и добър размер. Holy Bible. Което сме си приготвили за следващите няколко дни. Основно плодове. Сега ще ви покажа неща, които са в момента намираме на пазарите в сезон. Различни видове плодове. Банани винаги, сливи, ябълки, намерихме чушки, грозде, разбира се, още грозде. Още манго намерихме тук, още ябълки. Това са плодовете ни и праскови. За нас е идеална закуска. Неща, които са за салати. Това още дори невероятно в смути. Кейл и комбинирани зелени триъгълници с някоя бананче
малко тиквено семе взех някъде. Това ще ви обясня за мазнините. Тези неща на мен са ми готови салати. Това е спанак всъщност, няма да е достатъчно. Но това е маруля. И имам още кейл. Също ето броколи. Броколи. Различните броколи ги използвам за различно нещо, но това може определено да мине за суп. Зеленолистни, идеално целина, храна в движение. В случая по мен е в хотелска стая. Вижте това, което намерих интересно в магазина, е предварително сготвена и вкусена леща. Което за мен ще бъде нещо като хрупкавината в ястието. Още плодове. Ето мазнините. Тиквено семе, което сега ще си сложа в водичка. Тези неща ние пазарувахме нашата продукция от Коско. Авокадо, органичен дехидратиран лук, органичен бял оцет, сол. И гарлик, мисля, че беше чесън, да не правя на гранули. За овкусяване и органичен хумус. Органичен хумус. Също за удобство. Нещо, което е бяло зеле. Това може и за гарнитура към салатите, за ястията. Инки, косово мляко, което трябва да отиде в хладилника. И още намерихме в Коско бадемово мляко, не подсладено. Това е като имаш Коско, се подсигуряваш. И тъй като съм с деца, пазарувам повече неща. И също намерих боб. Сега ще си подредя всичко. Сега съм си изварила, за да видя какво е, за да си направя планче, кое минава първо, второ, трето. И за да ви покажа какво пазарувах. Следващите ни 5 дни. Органична соса и още нещо. Които не са сурови, но са идеални за овкусяване на суровите салати. Или допълнение към суровата ни храна. Готова салата кейл, органична, веган, която купихме от бара. Готова за утре, което намерихме за намазване с бадемово мляко. Това е само за намазване на хлебчето. Органичното покълнало хлебче, което ще ви покажа. И това са ни остатъци от храната. И така пътуваме ние. С кейл. Локален органичен кейл. Краставички също локални бяха. Това са такива кукита, които са с ядки, увесени ядки. Още броколи. Което намерих по-кълново и органично. Ще видим какво ще ни мине по-напред. Така че всичко да бъде оползотворено. Накратичко, подготовката. В моята чанта пътувам винаги с термос, който задържа 24 часа топлата ми напитка. Това остана с турбета с клима. Вържим в хладилника. Ако не се изяде така, ще във фризера. Има фризерче. Ще отиде в някоя смути. Почти си оправих хладилника с нещата, които задължително стоят в хладилник. И на всичко останало трябва също да намеря местенци. С какво пътувам? С дъска. Може би трябва от тази страна да си изваря нещата. С дъска. Нож. Това са купички. И едно сладко от манго. И като тук не знаех дали ще намеря органично сладко, аз намерих дори органично сиви плодове. С чашка на трабулет, голяма купа. Спинер, който ще стане също и за купа за разбъркване на салатите ми. Краймава матча сутрин нещата, с които пътувам в една чанта. Това е като минимум за изпът.